аз съм тези 08 и днешния клип ще събираме много дърва. Аз съм Ицака 04. Да. Някой пропусна да каже. Без да иска. Знаете хора. Добре, ще го кажа това път. За едно бата си снима сам. Това беше без да иска. Между другото, и аз опитай да чупиш такова дърво с ръка. Знаеш колко е трудно? Виж ли? Да, хора, между другото, искаме за всеки да направим фул ледър броня. На мене ми липсват само гащи. На него му липсва всичко. Благодаря, че ни гледате. Виждаме, че имаме гледания доста. И това си имам 41. Добре. Най-гледания ни клип, не знам кой епизод беше от Майнкрафта. Този. Първи или втори? Там някъде, да. Явно той най-много ви е харесал. Ендермен. Също много добре. Спри, бе. Чакай, добре, спирам. Имаме един стак и 4 нормално. И такова, оранжево, 2 стака и 36. Къде е този ендермен? Искам да го разкатая. Съм да той миналия път, мене ме разката. С който той не беше честен. Yes. Той започна първи да ме бие, поне да беше казал 3-2-1 старт. Ха-ха. Ябълка, ела тук. Ябълчица, ела ми. Трябва да съдиме обикновено. Аз намерих мина. Влезна в нея. Да я експлорна. Тя не е много дълга, ама... Искам да напиша тъпо. Искам да напиша тъпо телепорт. Тъпо. Не съм включил читовете. Не съм включил читовете! Гух ли си? Включи ли другия път? Ще се пак да се телепортваме един такъв. Да. Майко, три бутчета. Са ти останали или ти ги няма? Останали. Аз посетих доста дърво около къщата. Ма ти в къщата ли ще ни някъде? Не, идваме. Да. На 3 бутчета вече не можеш да тичаш. Да. И то? Да направим ли чест за дърво? Не, това е глупо. Няма да ни се побере всичкото. Просто напри някакъв тъподелен чест е тука. Това искам да кажа. Каза, че за дърво не ми се прави. Няма как отделен, като е тука. Ще бъде. Просто го сдвои, не ми дреме, айде. Какво е сложно, божичко. Ето, виж са нещата къде ни отидоха. Има да чакам доста време. При нас ще се много бавно. Нали, щяхме да правим глава на клипър. Ние още къща нямаме. Аре с това всичкото дърво да направим такова. Искаш къща? Трябва някъде да направим, да. И то, погледни в чест. Колко дърво. Видя ли? Джон Сина. Не мога да го кажа. Леко е. Добре. Леко съм. Кажа си леко. Спокойно мотор.
Ицо, виж какви липки съм ти оставил да си изпечеш. Не, виждаме. Аре, ходим да копаваме. Има скелетони. Да си направим нов меч. И... много. Остави малко и на мене, бе. Той не даде нищо. Да остава малко и на тебе да ги побиеш, окей? Оставам ти. Чакай, аз съм ял, че ги... Тоз даде лък! Скелета ми даде лък, Ицо! Добре, бе! Пати, но това ми става за първи път. Уау. Искам яйце. Само го гледай да ме гръмне. Чакай, не, той е близко до къща. Мислех, че е близко до къща. Взехме барута. Ей, браво! Хора, аз си помислих, че сме до пясък един път. Кока беше? Да, добре. Миналия сървър по-ми харесваше. И на мене? Ама сега си отида. Просто си можем да си позволим все. Ицо, ще помогнеш ли? Има 2 клипъра, един скелет и един паяк. Просто не се закачай с тях. Бей ги, паяка ме докопа. Са как ще ме докопаш, бе, паяче, като се затвори къщата. То ретард. Ей. Как си знаем, момчето, че е ретард? Молодца, ясно е. Как си знаем, момчето, че е ретард? Аз така побеждавам на Skywars. Охо, зомби вилиджър, къде си тръгнал, бе? Далеч от дома, самичък, нещо, алаба. Тъпия зомби вилиджър си мисли, че може да ме бие. О, майко, паяк! Абе, къде се криеш ти? Клипър! Сърце, едно сърце, съм аз! Мамо, аз умрих. От клипър ли? Съм на мината си. Към. Аз съм на майната си. Едно сърце, едно сърце. Едно сърце. Со, ние близко ли бяхме до спална? Точно до спална сме те. Нали спахме тука? Видях киното. Никой да. Да, ето те там. Ти щупи леглата и затова. Не, аз просто ги преместих. Сигурно за това. Стана така. Преди да си изпек храна. Мразя клипърите. През това време ще хапнем картофи. Аз ще съм вътре и си под... Не, защо го хапна? Може да си подмамваме прасета. И прасенца. Нищо, ще намерим друг начин. Онзи там ме видя, иска да ме набие. Ще набие. Нека слабак ще бие. Той не е никак слаб. Той ми каза, че съм тъп. Приготвен съм с битка. Ара, излизаме да ги... Аз ще сложа бронята. Какво? Кой отвори вратата? Ти си бил. Чакай да се регенерейтна. Ари,
Ицо, чакай да не те ударя. Аз си оставам всички неща в честа. За да можем да се побием. 6 стрели в мене. Как 6 бе? Цели 6. А взе ли си лъка? Не. Ето какво рамжи долу, ето зомбите вътре във водата. Да. Ох, бе! Ти се не знае. На Спартата! Убих го. Даде ми картоф! Морков де! Браво! Нали морковите стават за прасетата? Да, ма дай да го оставиме. Не! Не става, май. Морковите за какво ставаха, бе? Те, май... Прасетата ядат, освен с картофи, те още с какво друго му се занимават? Никакви да. Абе, може с още нещо, но... Ицо, дай сега да насъбираме, ама много неща. И после да се връщаме, да ги оставяме. Първо да убия скелета, който се язди на паяк, е много бърз. Бързо, теб и поле тяхната майка. Бързо. Хайде са скелета. Хора, видях това. Беше уникално. Да. Майко, виличър за теб! Даде ми ротен флеш само. Браво! Майчета. Съм 4 левел, ти? Почти 10. Удри, момче! Убих го. На тебе какво ти даде? Кокъл. Сетих се! Да, ще направим... Опа, ритнах ти боксовата круша, без да искам. Ицо? Дай да направим... Опа, щупих токча. Дай... Къде си ми забутал и двамата в тази стаичка? Дай да направим градинка. Най-после се изказах. Може, да. Ицо, тея 4 стрели в честа са мои. Добре. Хора, това ще е за този клип и до скоро! Бай.